Уважаеми съграждани, в навечерието сме на втория кръг на местните избори за кмет на община Плевен. Благодаря ви за сърдечно за голямата подкрепа, която ми оказахте през всичките тези 4 години, в които заедно работихме за Плевен. Благодаря ви за подкрепата на първия тур. Убеден съм, че ще получа вашата подкрепа и на втория тур. Моето обращение в случая към вас, гражданите на Плевен, към хилядите почтени плевнали, които с труда си правят града ни красив и които му дават перспектива за бъдещето. Моето семейство и аз изтърпяхме в тези повече от месец и половина изборна кампания доста. Облъчваха ни с жълти сайтове, с черен пиар. Стисках зъби в името на Плевен. Не отговорих на нито една лъжа, на нито една черна публикация срещу мен, защото човек трябва да има достоинство и когато има цел, не може да се навежда да хвърля камъни срещу всяко куче, което го лае, защото никога няма да стигне до края. А моята цел е Плевен. Плевен, който винаги е бил град с достоинство, град с собствено лице, град с традиции и който винаги е задавал стандартите в България. Нека купения вод да бъде преодолян от вас с мощно гражданско гласуване, защото само това е начина да преодолеем мутренските практики и нечистоплътните машинации, с които всеки път, за съжаление, обливат България в третото хилядолетие в Европейския съюз, най-старата държава в Европа. Аз съм убеден, че плевнали не се предават, плевнали са хора с чест, с достоинство, плевнали са почтени, не се поддават на машинациите, не си продават гласовете и съм убеден, че вие ще го докажете по един категоричен начин с вота си на 3 ноември. Гласувайте не за мен, гласувайте за Плевен, защото Плевен има минало, Плевен има бъдеще и нека да го покажем на всички, че Плевен не лази на колене, не се предава и не обслужва частни, групови и корпоративни интереси. Напред за Плевен, със сърце за Плевен и с Плевен сърцето. Вярвам във вас. Купуването и продаването на гласове – престъпление.